Здравейте! Днес ще ви презентираме едно изключително предложение. Апартамент с площ от 150 квадрата и височина на таваните от 4 метра и 20 см. А локацията – непосредствена близост до МОЛ Пловдив. Апартаментът е с височина, която го прави идеален за трансформация в модерен лофт стил. Оставен на шпакловка и замазка, той ви дава свободата да го завършите по свой вкус, а високите тавани създават усещане за простор и възможности. Имотът има следното функционално разпределение. Входно антре, просторна всекидневна с кухненска част, спалня със собствена баня и гардеробно, втора голяма спалня, баня с тоалетна и прекрасна източна тераса с излъз от всяко помещение. Това жилище е не само перфектен дом, но и отличен избор за офис пространство. Районът е с нарастваща популярност и висока доходност от наеми, което го прави отлична инвестиция. Апартаментът се намира в сградата зад мен, а вие не пропускайте възможността да се здобиете с него. Ние сме Прима Каза Имоти. Вашия дом, това сте вие.